Здравейте, аз съм Шарох и с мен са Турбо и Монстъра и днес ще правим... Какво щяхме да правим? А, Василе, от тебе друго не съм очаквал. Чакай бе, не се ли мютнах? Не. Внимайте, нямам книжка! Пазете се, че той е лут. Опа, как се справя? Това малкия брат. Как се... Ивчо, Ти ще караш, добре, внимай как караш, защото видях предния път какво направим. Ей, сега, рисковете на професията. Задна и леко, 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 нещо се разтрепери. Спокойно. Така спокойно, брат! Не, настреляй, бе! Чакай, не! Абе, казал на мене да давам пари на вас, бе! Ма шефа ме праща, не бе, моля ви! Абе, чакай, сега ще казвам, не стреляй, моля се, защото ще остане гладна, бе! Кажи нещо с мъжкия глас, бе, напрегваре, бе, кажи! Какъв мъжки глас, бе? Аз нямам мъжки глас, само детски имам. Иначе, че то ли пишу, не че водиш, ме? Чакай малко, Ивчо, чакай малко. Чакай малко. Абе, ти ще научиш ли как се обяснява по този телефон? Значи, аз три резерва, знаеш колко пари съм фърлил за гориво заради тебе, бе? На малки едно нещо мога му обясниш като хора такъв, бе. Ма, зъб за губих, бе. Добре, ти на мамицката ти начин. Смачка го е! Ой, чакай малко, ще залепне. Оле! Ай, бягай от тук, бе. Гледай къде кацаш! Брат, лошо ми е, затварям с очите! Хора, ще катастрофираме! Боже, той каца като самолет! Маре, ненормални, кацни, бе! Виждам, бе, нищо не виждам, бе! Какво се случва? Морате! Умираме! Аз скачам. Умираме. Така, добре. Тоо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 
отвориш врата. Значи само не е така за високо е. Я ще пъря. Ние няма да мръднем от тука. Така, броя до 5. Изкочих ли от самолета, умта гърна. И пак ще хвърля. Едно. Добре, може ли само да ми кажеш къде е брат ми? Айде скачай бе, не га! Ще го намериш като скочиш. Едно. Две. Три. Четири. Сигурно ли, че няма да скочиш? Четири пулна. Скачай! Айде! Мир на праха му. Така, плавно, плавно, плавно. Не, не! Ей, ей, ей! Дръж го, дръж го! Майко, да! Майко! Скачай, скачай, скачай! Скачай! Оу, оу, не отгоря! Знаеш ли какъв е проблема? От твърде много мушкане дупката се е разширила и това изпада. Ба, някой дресо ли бе? Някой... Мушка... Мушка ми избит и той изпада вата от джойстика. Здравейте, момичета, как сте? Това не трябваше да го казваш, повярвай ми! Мутка! Like and subscribe! Мамо, защо отвори вратата и няма затвори след това? Не, няма да проветряваш. Затвори ми вратата, моля те. Мамо! Вратата затвори, човек, моля те! Чик, магаре такова на здрави. Их майка ти. Мерси. Бате, кихна се едно някакъв кон горитът отзад. С малкия пръст цъкам shift и control, колко пъти да ти кажа, ми... Човек, ще се щупа пръст, колко го цъкна нещо, ти лут ли си? А, ужас, не, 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 не мога така. Иди мисля си строша ръката някъде вече. Човек, ако го направя още един път, ще шибна ръката, за да спра да усещам това. Все едно си търкам, все едно имам нокът човек и си търкам нокът в нещо. Вие сте тайен агент, т.е. вие сте под моя юрисдикция, така ли да разбирам?
Какво? Вървете пред мен, защото ще бъдете застрелян в противен случай. Веднага. Къде ще ме водят? Извинявайте, но трябва да си пусна ръцете, тъй като ми правиха операция преди 3 седмици и ми умалява ръката. Ще спусна внимателно, спокойно, без нервни движения. Ето. Вие знаете ли кой съм аз? Много добре знам кой сте. Вървете, защото няма. Чакай, какво няма? Абе, приятелю, докато тези момичета ни забавляват, да те попитам. Полицаите направиха ли ти нещо? Опа, забравих си репликата. И сега, дами и господа, или по-скоро само господа, джентълмени, на вашето внимание, най-красивото девойче в този клуб. О, брато! Скини съм това парче! Аплодисменти! Само да ми падне! Айде, мадам, не се срамувай! Как го правим лошите кучки? Да си знаете, господа! Горе, мама му стара! Горе, горе, горе! Е, гледай го, Хаса, тук Шадол Хекса дойде, бе. Хух, майка ти на скъпата модерна кола. Аз ще се заключа за всеки случай. Що бе, батко бе, ева да те, ева да те черпим, бе. Лез бе да те черпам. Лез генак му вратата, нищо бе, като поправя с едно чукче и една решетка. Ще го изчукаш, бе, не бое се, аудио. Ето тук беше телевизията, сателитната чиния на съседа. Познай кой ми я взе. Дойде полиция. Не знам кой я взел. Господин полицай, господин полицай. Тук се извършват незаконни дейности. Той се опитва да обере къщата на съседката, любовницата ми. Изчакайте, господине. Кой искаш, бе? Тето тук полицая се опита да открадне нещо. Човек арестувам за нищо. Аз какво съм направил? Аз си живея тук. Това е любовницата ми. Ех, господине, много сте лоши. Как може такова нещо? Защо ме арестувате? Верно, не съм си плащал данъците от 2 години, ама пак... Моля, замълчете за секунда. Не, няма. А вие, господине, може да напуснете. Ма той е с нас, той е с нас, той е с нас. Той е от бандата тук, кратци. Мерси, господине, аз си знаех, че като съм ром ще ме пуснеш. Абе, мръдни се с този килимбир тук, бе. Какви дупката ти направих, човек, отзаде. Леле. Абе, нали си от FBI, бе, не ме пребивай, бе. Ох, майко, къв съм про. Опа. Това го видяха. Видяхте ли го, господин полицай? Цигане на ме скочи. Никой да не мърда. Аз се чупи от тука. Е, то се чупи, той ни преби нас. Бъдете го, господине. Сбогам. Той те гони. Познай какво мачкам. Близо си, кърпички. Ти ме мислиш за тъп, аз съм ти обиден, ще за самоубия утре. Като чуеш за дете, което се мятне у 14-ти етаж, това ще съм аз. Добре. И ще плачеш. За мен ще плачеш, ще направиш клип, аз убих монстъра. Добре. Ще умреш първата секунда. Няма. Какво ме гледаш? Аз ще ви казвам какво се случва. Излезте пред магазина. Ето го. Той тръгна. Айде бе. Кралески не му правиш нищо. Съкваш. Headshot! Василя, бе, кажи, че си се върнал. Той не съм си умрал в косата, не съм си сложил слушалките. Леле, ще умрем без слушалки и без хубава прическа. Човек, брат ми е в банята, не мога да си оправя косата! Не мога да се огледам! Човек, изглеждам се едно, крава ме е лизала! Еми, супер, значи. Не издържам си фонси уиски, е сайдвал.
Внимавай. Удри. Yes! Мачкай! Айде! Вземи твоя гол! Чакай! Давай! Давай! Вътре съм! Човек! Влязо в магазина! Увай! Къде си аз искам? Чакай, ето го и това дойде! Увай! Ужас! Говоря с монстъра, докато пия монстър. Брат, току-що си изгубих трите глави. Искам си главите! Какви глави, бе? Оле, майко, как можа да се предсакам толкова тежко? Оле-ле! Брат, къде са ми главите? Какви глави? Стой, тихо! Къде са ми главите? Оле, боже! Оле, боже! Няма и главите, човек. Ако ми обясниш какви са тези глави... Моля те, върни ми ги. Не съм променял нищо, не съм запазвал. Върни ми главите! А, ето ги! Главите ми се върнаха! What the hell? Запиши се, моля те, и се качи после. Айде бе, брат. Айде бе, брат. А, чакай, това ли ме питаш, бе? А, чакай, това ли... Ей, Сматури! О, красавице, какво правиш? Не трябваш да го казваш, не трябва да... А, не знам, брат, знам, моля те, Васе, не, няма да го казваш това. Не го вкарваш. Не. Ако искам да ти го вкарам? Леле... Бажо в клипа, брат, те убивам и... Блок, махам се, няма да ме чуеш повече. Няма да посмееш. Спока, моя любов, чуй ме, викам след те. Не, върни се и ще ми кажеш откъде. Кажи ми къде се удари ти животно мръс. Бе, бе, вманки. Ти няма това неще. Започна да му прекъсва от злоба. Е, трав, ляво, ясно, горе. Иде, майка ти, де. Е, върни, горе. Стой. Моля ти се. Айде, де, мотор, шибан да ти. Ти съхни. Върнете се, бе. Бачи, качи на родители. Здрасти. Какво правиш там горе? Сменям кружки. А ти какво правиш там долу? Чакам да слезеш да си поиграем. Не! Не! Бягай! Къде ще бягаш, бе, пръсела тук, бе? О! Не! Айде, мятай му се! Ема тука! Пръсето! Пръсето! Това беше глупо, бъс. Ема тука! Не! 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 Да! Както винаги пече. Разбих ми! Матвинър! Здрасти! Ще ми правиш ли пастички? Коя е първата или втората? Коя пастичка? И какво казваш? Тази гледай, дори дрешките ни си отиват. Погледни. Ай, сега ще шибам той от другия. Джъмп! Ей! Уау! Уау! Не, про! Ааа, защо? Монстър е, спри с тази тардайка, вдигаш много шум. Добре, дайте да ходим към Мегамола. Монстър е, не лети сам. Бе, остей го да умре, бе. ГЕЙ!
ИДИОТ! МОНСТРЕ! Как? Няма как да не го убием. Преди не го видяхме. Аз го уцелих! Yes! Отмъщение! What? Моля. Как се взривих? What? Ти си... Човек, кълна ти се. Не исках да го спъна, исках със сигурност да ти я подам. Да бе, сигурен съм. Не виждам какво става, играта ми фризна. Не, човек. Губиш време! Не! Минимизирам я, изключи ми си играта! Не! Те луд ли си? Заслужавахме ли? Ахаха, защо? Няма да се дам! Как ще да ме прецака? Научи се да караш, сериозно ти казвам, смисъл лошо. Аз казах ли ти да блъснеш джугърната, за да оцелееш? Падна ли този бе? Да, падна, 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 падна! Йес, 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 йес! Айде! Това мръсна! Не да, ама на мен... Не, на това му спря интернета! Не. Защо прозорът се е изчупен? О, хората страна ще снимам. Добре, добре. Завърти, завърти на обратно лимузината. Той предния прозорец го няма! Окей! Okay. Това е най-мизерната лимузина, в която съм се качвал. Монстър, качвай се. Да щупа ли останалите? Не! Не, няма да чупиш нищо. Но! Ах, черна, къде са? От тъмното излезе, бе! Да тя ми черния скин чернилък. Брат, ще се гръмна. Къде избяга този, бе? Къде е крадец? Къде е крадец? Къде е крадец? Аз не съм жив. Ах! Не! Как ме уби, бе! Създание се сухрено! Не! Добре, пак съм аз създанието. До тука бях създанието. Бягай, бягай! Не! Бях и на толкова, и на толкова бях! Това са гумите от толкова. Това е, това е. 23-ти на коя дата се пара? Тихо, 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 тихо. Моля те, не го... Ако ме уважаваш, не го вкараш в купе. Моля те, моля те. Ти направи нещо ужасно на този стрим. Няма да те троля повече никога, обещавам ти. Моля те, не го прави, моля те. Съжалявам. Моля те, бе. Моля те, моля те, моля те. Ще се случи нещо лошо. Ще пръднеш ли? Брат, не можах да кихна! Мале, помисли, че пръдна бе, човек. Ама аз дори не успях да кихна! На то се чу като пръдня. Ма, нищо не се е чул, аз нищо не съм направил. При мен се чу някакво... Не такова. Добре, добре! Хора, съпротисайте Shadowhex като съм командата за BG Monster. Българо-английски, съпротисайте! Псуването не знам дали е грях. Ми, много майки споменаваш, докато псуваш. Ема не съм го направил. Самата мисъл е грешна. Аха, това ако само мисли човек е грешен, значи аз направо фада да напраща да... А, не! Паяк! Помощ! Паяк! Ще ми изяде! Не! Помощ! Моето спас... Земя! Че сън? Ракия! На здраве! На здраве! Да, на здраве! Да видиш? Турбо! Зараси ме! Боже мой! Какво е това? Боже мой! Стой! Хора! Това ще ме изяде! Мале, добре, че излезе! Въй! Ей, такава бубулечка влезе! Тръпки ме побиха! Искам аз да кажа здраве! Как?
тя звучи, бе. Се, какво беше това? Пък и мястото е на кофти място. Мястото е на кофти място. Добре, найс. Много добро изказване направих. Какво правиш, бе? Изрут! Ето че сме в къщата на Грани и трябва да си измъкнем от тук. Леле мале, руска баба! Сука, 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 блядь, сука, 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 блядь, сука, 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 блядь. Ще квичиш от глоба сега. Знаеш че? Я, Крадунгел, идвай да си имаме на секретен нейбър. Какво те радва това да ми надуваш главата? Обичам да ядосвам хората, които ме дразнят, разбираш ли? Аз с какво те дразня? Не знам. Все нещо има. Като го измисля, ще ти кажа. Страхотна причина. Искаш да ти кажа каква е стратегията. Даваш го надолу. Се, представи си, просто не го виждаш. Иначе се движи наобратно. Съвет, тръгни надолу. Тръгни надолу със синьото. Ето така. Сазали. Хоп, така. Айде готово. Ах, браво на детето. Виша! Виша! Тате, това защо смърди на гъс? Защото е зелето. Ама смърди на гъс зелето. Монстре! Къде беше доса? Взех си фъстъчки. О боже! Shadow Head! Маля, помисля, че пръдна, брат. Стига с това, моля ти се. Мата баба ти си чука на вратата. Не, на твоята врата чукат. Не, на тебе ти чукат. Не, аз от тебе го чувам. Брат, аз от тебе го чувам. Не, не от мен. Аре, спри го, бе. Момиха, аз ти се измъкнах супер. Измъкнах ли се? Брат, текат милигите, не знам защо. Намирам оклад, брат. Бръмбъри, бръмбъри, ято бръмбъри! Къде бе? От теб се чуват. Готов съм, айхама се чарове, но хо-хо. Ужас, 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 сами позор. Кажи. Мяу, мяу, мяу. Опа, отваряме чушчицата. Така. Слагаме в чинийката внимателно, с грижа. Взимаме чинийката пред личицето и почваме да ръфаме чушката с сиране като животни. Тя ми кажи къде е, в кой сервер да вляза. Васе! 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 Да? Погледни към далечите планети и звезди и под земята ще го намериш ти.